Здравейте отново, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Вие сте с хитове в мрежата на телевизия България 24. Започва втория час на нашата среща. Час, в който съм поканила доста известна фигура, като журналист и като коментатор, Виктор Канзуров. Той друг път е бил наш гост. Досещат се нашите зрители, че конкретният повод е голямата трагедия, която сполетя Северна Македония. Трагедия, в която изтече млада кръв на тази не голяма държава. 50 жертвите, страшно много. Да, 59 и 9. После имаше още една жертва. Шофьора на линейката от болницата в Кочани, който няколко часа подред е карал от една до друга болница. Мисля, че е карал и в други градове извън Кочани, Штип, Скопие, предполагам, и на другия ден или на по-сетнешия ден просто не се е събудил. Инфаркт е получил, вероятно от всички тези гледки, на които е присъствал. Така че, за съжаление, жертвите са 60, но дано с тази бройка да се приключи. Голяма трагедия. Вие самия като чухте, защото вие сте роден там, това е вашата родина. И сте българин по самосъзнание, живеете в България, но следите, чувате новината. Какво си помислихте и какво почувствахте? Да ви кажа честно, първо помислих да не е някаква фалшива новина или от тези глупости, дето по социалните мрежи се появяват. Често, нали, получаваме някакви нотификации или някой е на някакъв вирус е хванал и уж пуска от неговия профил информация за внезапна смърт на някаква световно известна личност. Значи, първо виждам фотографии с пламъци, някакви пожар, после като гледам, че се отказват събития за този ден и видях, че се случила огромна трагедия, за съжаление, и още в първите информации бяха, че над 50 вече са жертвите и сетих се на трагедията на автомагистрала Струма. Пак граждани от Македония, които от Истанбул са се връщали. Там 60 души ли загинаха? Горе-долу, да. Огромен брой жертви. Компанията, дето организираше това туристическо посещение на Истанбул, беше от Скопие, мисля, туристическа агенция. Пак имаше проблем с лиценз. Да, пак с лиценз. И пак просто сутрешния блок, на който първо включих този ден телевизора, отново беше такава трагедия. След това или преди това една болница в Тетово, живи изгоряха пациенти там, над 10 жертви. И първо, което ще помисли човек е за толкова малка държава като географска площ, население, което със сигурност е по-малко от 2 милиона. Въпрос е дали 1,8 милиона има постоянно пребиваващи. И Кочани се дали нещо над 20 или над 30 хиляди жители. Това е сравнително малък град. Това е трагедия, която много трудно ще зацелее. И ето колко време мина, дори да се опитвам нещо друго да правя и ангажименти да имам, постоянно това ми идва в съзнанието. И ето, и тази възможност, макар че това не знам каква утеха е, съболезнования на най-близките, на тези млади хора, които са загинали. Дълбоки съболезнования. Вие споменахте Тетово, магистрала Струма, катастрофата. Сега
Пулс ли се казваше Пулс, тази ако това въобще е дискотека, да. не прилича на дискотека. Една поредица от нещастия, от загуба на животи. Никой ли не се стряска там? Аз ви задавам въпрос, сякаш у нас веднага взимат мерки. Но вие казахте, не голяма държава, малко граче, хората се знаят, познават се. Нима родителите и всички в грачето не са знаели, че е много съмнителна тази дискотека? Тук на една българска телевизия имаше материал за новините преди някой ден, където един по-възрастен жител на Кочани, на репортера на българската телевизия, беше казал, и то всички го чухме, че много пъти е имало обаждане или как се казва това, сигнали към общината, към институции, може би подразделения на държавната власт, които са Кочани. Много пъти е имало сигнали и никакви мерки не са презети. Нали, сега трябва да се потърси документацията. Този човек може би бърка нещо или може би не е било обаждането на истинското място, но аз съм склонен да мисля, че най-вероятно е било така, както казва. И толкова арести има след тази трагедия в Македония, но някак настоящата власт иска всичко, цялата вина да прехвърли на предишните управляващи, а те са от юни, през май миналата година имаше избори. Това щях да ви попитам. Една година вече те спечелиха. Почти една година. Да, почти една година. Нормално ли е, етично ли е, законно ли е, от гледна точка на морала и на закона, разбира се, да прехвърляш вина? Една година не е много, но не е и малко. При положение, че имаш толкова случаи преди това. Имаш опитността, имаш случките, които могат да ти кажат, ей, тук трябва нещата да се видят. Най-голем сигнал за тревога беше трагедията в една дискотека в Румъния през 2015. Това всеки, който малко акъл има и е в тази сфера, се занимава с да речем, поема дължност, където минават тези разрешителни за дискотеки. Това някои казват разрешително е трябвало да има или имало фалшифицирано за кабарет. Това е заведение, което работи от 22 часа през нощта до 4 сутринта, може би не класическа дискотека. Какво значение има дали хората ще се отишли на кабаре или на дискотека? Да, няма значение или кино да е, какъвто и да е затворен обект. Аз знам 2016 есента, септември ли беше, имаше земетресения по-леки, така цяла серия, поне в Скопие. Знам, че случи ми се на кино бях и бяхме принудени да напуснем залата. Не се случи нищо, но ето, там са работили както трябва. То за първи път ми се случва през живота. Значи, щом Румъния се случило това и след в първия информационен поток след трагедията, мисля, че имаше изявление на румънския министър на здравеопазването, че една част от тези 64 жертви в Румъния в тази дискотека беше заради това, че в първите минути и часове румънските власти не са поели, или здравните власти не са направили правилните ходове заради някакви бюрократични пречки. Много се бавило прехвърлянето в други държави. Предполагам, във всяка държава има ограничен брой болници, легла за такъв тип изгаряне от по-тежък вид. И една част от жертвите са заради това. Тук вече такъв случай нямаме. Бързо се действаше. Първите пациенти отидоха, бяха закарани Щип, който е най-голем областен град там в региона на източната част на Република Северна Македония, Скопие и после веднага Гърция, България, Сърбия, значи близките държави, Солун, София, Белград, Ниш. Но
штом има такъв проблем, а в Србија две такива трагедии имаше 2008-2012, мисля, че беше Нови Сад, едната, другата дали беше Белград. В един случай 6 малолетни лица, деца, в случая в Нови Сад, мисля, че од незнание са се заклучили в тоалетна и това заради това после са загубили своите животи. Значи, ниту има някакво осведомяване да знаем какво правим, нали, в самолет, когато сме преди самия полет, стюардесите и стюардите ни инструктират как да поемем маската, ако има някакви турбуленции, какви действия. Колкото и да анализираме конкретните случаи, ако не се предприемат, ама наистина дълбоки промени, нещата няма. Пак ще има такива случаи. Гражданското общество, виждам, че активно. И днес има протести на близките на пострадалите и граждани, разбира се. Първо ще се разпали ли този огън на недоволство? Вижте, първо, аз не случайно казвам това прехвърляне на отговорността на предишната власт и още първата пресконференция на министера на вътрешните работи в самия ден на трагедията, неделя преди 9 дни, ако не греша, и следващите няколко пресконференции, когато осведомяваше журналистите и цялата общественост, не само на Македония, и на околните държави, той винаги правеше една почивка, нали, когато трябваше да каже функционер от предишната власт, някогашната власт, предишната власт, бившата власт. Вие казвате, ако има гражданско общество, той само заради това не трябва да бъде оставен една секунда да почива след това, защото те са 8 месеци власт. 8-9, колко са от юни поеха правителството. Какво се оправдават за предишната власт? И това не е такъв първи път да говорят само за предишната власт. Те за нищо друго не говорят, освен за предишната власт. Значи, ако има отговорност, това ще видим те права, но аз мисля, че ще има размиване на отговорността и не съм сигурен колко добър ход е толкова арести, че има. Защото не винаги това юристите и адвокатите по-добре могат да кажат. Всеки, който е обвиняем, той има права на адвокат, по презумпция е невинен, нали? И след това то трябва да се види за какъв тип отговорност и грешка е обвинен. Което и да е конкретно лице. Дали бивш министър на икономиката или настоящи двама или колко предишни кметове на това градче Кочани. Ако не е точно обвинението или ако е прекалено строго за този тип грешка, която е направена, те могат след това да минат без наказание, ако са неправдоподобно задържани, могат после обезщетение да имат. Тук трябва да се каже, не знам дали знаете, главният прокурор на Република Северна Македония Любчо Коцевски, когото зрителите често го гледат сега при пресконференциите по повод тази трагедия, той от няколко месеци е враг номер 1 за настоящата власт и вече бяха предприети акции да бъде свален от поста. Защото избора му е бил по време на предишните управляващи. Вижте, това за такива общества с толкова крехка демокрация, посткомунистически общества, каквато е и Македония, редовно сме свидетели на това как изпълнителната власт иска да се меси в съдебната власт, в правомощията на други институции, които не отговарят непосредствено пред изпълнителната власт, дори се меси в работата
неформално, нали, наречената четврта власт, медиите. И сега треба да се каже, че техните BTV и Нова, Канал 5 и Сител, те още няколку години преди да дојде до промяна на власта и сега, в годината след като ДП Мене Мицкоски пое главната роля в правителството, а и по повод тази трагедия, те абсолютно брутално обслужват политиките и пропагандата на актуалната Каква власт. е тяхната теза? Какво казва? Тяхната теза, че много добре се справя властта след този инцидент. А що се отнася до протестите, ако видят някъде, макар и в социална мрежа, някой, който може да прилича на симпатизант на предишната власт или някога е симпатизирал, поне мъничко, или някаква дори не съвсем пряка връзка има с предишните управляващи, те от това си правят приказка, че това е някаква цветна революция, че това е някакъв инструктаж, че това е замесени са тези известните с коруптивни практики от предишната власт. А България виновна ли? Намесват ли? В този случай не. Иначе всички други предишни случаи и проблеми, да. Но искам да кажа, значи това са двете най-гледаеми телевизии там и освен това ДПМН има една партийна телевизия, нали, там не се нарича, че е партиен орган на тази партия, но ясно ни е. Но говоря за тези най-гледаемите, които за нивото на тази държава имат най-висок бюджет, най-често се рекламират там, сега не знам вече държавни институции, дали, но някакви компании, но и компаниите там са свързани с властта. Може намек някакъв да се получи да се рекламираш некъде, което е услуга за конкретната медия, т.е. телевизия, и телевизията после обслужва властта. Така че някакви, ако мога да кажа тук от София съзнание, дето имам наблюдение, аз мисля, че да, задигнаха се хора, които имат така по-силна гражданска позиция, но много е задействана и пропагандата на управляващите. Особено това го наблюдавам чрез ботовете в социалните мрежи. Изключително брутални са и навсякъде кълват и атакуват. Как ги атакуват? Например, ето конкретно за мен, че не съм изразил съболезнования в някакви... Значи, ако критикуваш властта или така... Значи, аз дори призовавам на молитви и медитации в едно медийно участие за пациентите в болниците, особено тук в България. Вижте, значи това са хора без чувства, които за някакъв сандвич или заплата или някаква държавна институция. За сандвич може да си продаде и съвестта. Да, но и кетчуп и майонеза им слагат в тези сандвичи. Или ако някой от тях пости, макар че се съмнявам, без майонеза. Не, ботовете. Ако е някоя медия така по-опозиционно настроена, те какви ли не неща измислят за редакторите, за собствениците, за най-нормално поставен въпрос на пресконференция. Затова казвам, властта основно се води от това дали властта в Скопие, дали нейния рейтинг ще бъде на прицел или ще се намали, ще падне след тази трагедия. Как да се дигне рейтинга при тази реакция? Ами ето, че уж правят добри ходове. Бройката на арестувани показва това. За прокурора казах, той не знам доколкото е самостоятелен. Може да се подведе под влиянието на изпълнителната власт, за да се хареса на тях, тъй като буквално беше на косъм от смяна. Сега, нали, заради този случай това временно ще бъде отложено всичко това, но... Кой може да смени вашия главен прокурор? При нас е Висшия съдебен съвет, при вас то? Там горе-долу същите са процедурите, но както и тук в България, нали, определени други институции, включително и президентската институция, може да вкарва
по квоти се вкарват хора, така че В смисъл, като не го харесат, как да го сменят? Лесно ли става? в държави с такава крехка демокрация Нищо не си. сега не е съвсем лесно, нали, но става и трябва да кажа по националните политики, значи отношенията към Гърция, България, към Преспанското споразумение, към договора за добросъседство, приятелство и сътрудничество с България, с работата на тези смесени мултидисциплинарни комисии, които Република Северна Македония има и с Гърция, и с България. Настоящата власт има подкрепа от по-голямата част от населението. Така че те имат карт бланш, дето се казва, да правят каквото си искат. Ще им простят ли тази небрежност? Е много слабо казано. Вие казвате грешка. Каква грешка? Това е престъпление. С толкова много жертви. Да, престъпление, но те казват, ето ние се справяме с този проблем, виновни са предишните. Тук арестуваните кметове са от техната партия на Кочани, поне двама, от тримата двама, защото там 2017 почти безапелационно сегашната опозиция в лицето на най-силния опозиционен политически субект, така нареченото СДСМ, спечели повечето кметски места, така че може би не са само от една партия, но поне двама са техни. И може да те се са размине, жертви. така? Може би, но те са жертви. В момента, когато хората са най-ядосани, те дават храна с тези арести и в ситуация, в която има завишено доверие към тази власт по други въпроси, особено националистически. Да, по въпроса за отношенията с България, те имат подкрепа от повечето хора. Добре, казахте България. България показа наистина реакция на човещина и буквално на братска готовност да помогне на съседката си. Това ще промени ли поне мъничко отношението към България? Поне мъничко. Не знам, при някои хора, вероятно да, и някъде се случва. Аз съм прочел коментари на хора, които признават, че най-грубо са обиждали България и българския народ заради някои мнения относно историческите въпроси, които се появяват в българското публично пространство, в мейнстрим медиите, дори би казали на държавно ниво, в който, нали, аз мога да кажа, в който има доста истина, но много грубо и нескопосано се казват. От наша страна. Да. Тук водещите коментатори по македонската тема са пълна трагедия. Всички? Аз казвам водещите. Има 3-4 души, които в момента се сещам, които най-често са канени, и после има втори ешалон, после има трети и най-накрая съм аз, като вероятно най-тъп и най-глупав според най-зле осведомен за редакторите на главните медии тук в България. Аз съм дъно, най-некомпетентен. Не сте най-некомпетентен, след като сте в нашата телевизия. Ние каним само компетентни. Не е момент трагедията за такива иронии, но наистина до тук ми е вече от тези глупости за 110 000 българи, там за 200 000 криптобългари. Душата ми иска да кажа. Значи, Мицкоски има постоянно един латентен говор на омраза срещу България, който не винаги е латентен, а минава в директен. И много често нарочно иска да дразни. Това подлите хора като него това го правят, и хората с психически проблеми като него, хора, които никога като мъже не са се сбили с друг мъж, които винаги са яли бой или просто не са имали смелост да се опълчат в такива ситуации, когато може да е нажежено от този аспект. Тези обикновено искат да наваксат с думи. И важно им е да се представят като някакви мачомени пред
пред някаква измислена публика. Това е проблем в тяхната глава. И той, за да дразни България, често казва, сега как ние да включим в Конституцията население, което е 700-800 души. Значи, дори според официалното преброяване, 3504 души са българи там. Ако има предвид тези, които са заявили, че говорят български език, като основен или майчин, пак мисля, че са повече, но все пак това, което ти го казваш като твое етническо самосъзнание, това е легитимно. Дори според това преброяване, което горе-долу не е съвсем реално, нали, винаги има, и аз познавам случаи, хора от страх не са се записали като българи, но тази бройка е по-близка до истината от фантазиите на коментаторите тук по българските студия, които българските редакторки и редактори много ги харесват и са влюбени в тях, или поне в техните мнения. И сега казва го това, за да дразни. И отговаря Външното министерство на Република България. В смисъл, хваща му се. Не само му се хваща, на същото ниво говори как може, сега по спомен казвам, как може така да се твърди, когато над 100 или над 110 хиляди души в декларациите са казали, че са българи. Същото това Външно министерство със съобщения в миналото е реагирало за говор на омраза от носители на българско гражданство по происход от Република Северна Македония, които са били някъде в държавната администрация на някакъв пост. Па тогава не трябва да реагираш тогава за тези българофоби, срещу които реагираш. И вижте, пропагандата в Скопие твърди, че ние искаме, България иска да ги асимилира, че даването гражданство е част от тази политика. Сега, ако тези, които имат гражданство българско, а са от Република Северна Македония, ако наистина се чувстват българи, и това е видимо по политическия, обществения, медийния живот там, от тези, които живеят в чужбина, какви клубове посещават, нали, дали се вълнуват от България или нещо подобно. Ако наистина са българи и по самосъзнание, трябва да го кажем. Да. Ако са като мен. Да. И по гражданство българи, и по самосъзнание. Ама сега, аз съм оттам, аз знам, че това не е така. И айде, че това е една неистина, националистическа неистина, наистина срамна позиция на Външното министерство на България. Ето за това аз не съм канен, защото може да се случи дори нещо, ако казвам, което се харесва на водещите и на редакторите, ето такъв тип критика не може да се допусне в българския ефир. Да сравнявам аз Външното министерство на Република България с Мицкоски. Ето, а го казвам, се в ефира. ако тези, които са написали това съобщение във Външно министерство на Република България, случайно са жители на Република Северна Македония, те щяха да бъдат антибългарски шовинисти като Мицкоски. И обратно, Мицкоски, неговите предци, като много други хора, българи от Македония, да бяха дошли в свободна България, той сега щеше да бъде най-крайния български шовинист, фанатизиран по отношение на македонския въпрос и на Република Северна Македония. Това обяснявам си го с това, че този тип хора са нагаждачи, конформисти, лакеи, които се нагаждат на масовото мнение. Разбирате, за това такива трагедии се случват. Не трябва да се прави така, както всички правят. Ако всички мързелуват в една институция, някой трябва да е отговорен. В крайна сметка, вярвам, че както някой си харесва журналистическата професия, иска да е водещ, някой иска да е зад камерата, нали? Сигурно има някой, който обича да се създаде ред в това раздаване на лицензии. Дали за компании за международен транспорт, за домашен транспорт, нали, 2019 или коя година имаше от същите мащаби трагедия по пътя Скопие-Тетово, от Гостива редин автобус, пак огромен брой жертви, пак проблем в самата компания, как получава разрешително. Същите приказки бяха. Значи, нищо нема да се промени, ако ние говорим като Мицкоски или като Външно министерство на България. Значи, във Външно министерство на България поне 10 души, познавам аз, супер интелигентни хора, които
поне веднъж или два пати са били на служба в Скопје, които имат много високо ниво на социална интелигентност, защото ти можеш да си в една държава, да си останеш само в тесен кръг на роднини, приятели, дори езика да не го научиш. Значи, които ежедневно са имали контакти с местното население, познават неговите бит, култура, навици. Ами, всеки един отделно от тях, аз нарочно нема да им споменавам имената, да не си имат проблеми, всеки един от тях, ако отговаря на тази тема, прекрасна политика България ще има към тази съседна държава и народ. Защото хем не са екстремисти, хем са широко скроени хора, хем са осведомени, хем имат акъл как да правят ходове, които в бъдещето носят градивни елементи, а не разрушителни. Но не са на достатъчно висока Очевидно, позиция. аз не трябва да... Ясно е, че те никой не ги пита за Македония. Никой не ги пита. Това ясно си личи от тези съобщения и от политиките на Външно министерство да дава пари и да стои зад някакви клубове на българи, колко са българи или не, там в Република Северна Македония, което по принцип да стоиш зад етнически българи в други държави е окей, независимо дали имат гражданство или не, зад организации НПО-та, които са, да речем, в конкретния случай етнически български, да, но трябва да се внимава, ако такива сдружения са съставени от хора, които, как да кажа, не са на много високо интелектуално ниво, най-меко казано, които живеят в един тесен, много тесен и ограничен кръг на собственото си съществуване, където дори ако честно и искрено са дошли до тяхното българско самосъзнание, те не предвиждат, че ние хората сме 7-8 милиарда, всеки е различен. Всеки е различен и не всеки, като се сблъсква с тези информации за историята, ще стане българин или ще приеме, че сме имали обща история. Това зависи от семейната обстановка, дали някой вкъщи ни е казал, зависи от това колко сме смели. После има 10, 15, 100 видове смелост. Некой е смел за едно нещо, друг за друго това, нещо. За да има някакъв резултат и да не се мразим така неистово? И специално българите не мразят северномакедонците, разбира се, но от обратната страна го чувстваме. Какво трябва да се направи? Върху каква основа да се положат нещата? Вие казвате, има хора, знаят, могат, но не им дават възможност. Не са на достатъчно високо ниво, за да бъде решаваща тяхната роля. Вероятно и тук всичко е по партийна линия за тези по-високите постове или по някакви други. Аз знам, че в България нито приблизително не е толкова зле като в Република Северна Македония, но и българското общество е посткомунистическо и българското общество се оплаква за проблеми в съдебната система. И корупцията и корупция, 8 избори имахме за кратко време. И България, за съжаление, имаше такава трагедия декември 2001 в Индиго, дискотека за малолетни. Огромна трагедия. И сега видях, че смешни са присъдите за този случай. Но ето, вие казахте, българите не мразим северномакедонците. Аз знам, че вие не ги мразите и много други, но самото това северномакедонците, като се каже, хората го приемат като обида, защото и в Преспанското споразумение с Гърция нема такова понятие. Само се прави разлика македонци в понятието, което се подразбира преобладаващо в Гърция и понятието, което се подразбира, сега аз казвам Република Северна Македония. Това е конституционното име. Това може да ги обижда, но северномакедонци, северномакедонски не го казвам, защото хем
по-кратко е македонско да се каже Гордана, македонци. вашата президентка, нали, като встъпи, не каза Северна Македония, каза Македония. Каза, Да, но друго е името на страната. Тя направи гаф тогава, грешка, нарочно Значи не е грешка, просто предизвикателство. Го направи. Немаше да е грешка да беше казала Република, но като се казва Северно Македония, то Макрон на френски го каза при едно посещение и реагираше цялото общество и той после се извини. Защото се случва едно объркване. Хората повечето не го казват с лоша мисъл. Да, някаква. а за улеснение. Да, дори на една българска телевизия неотдавна един журналист, дали беше нещо спорт темата, но нещо каза македонско и после каза, или както е политкоректно Северно Македония. Той не разбира, че политкоректното е македонско да се. Така и с тези коментатори по македонската тема тук. Те ако преувеличават бройките на българи там, може би на обикновен български зрител, дори ако не е съгласен с това мнение, не му се вижда, че не му се мисли, че това е някакъв огромен гаф или някакъв проблем. Не е проблем, според мен. Да, но те, като казва техната пропаганда на преброяването 1946, регистрирани са почти 300 000 етнически македонци. Етнически българи или македонци? Етнически македонци с преброяването по време на комунизма на Георги Димитров преброяването. Ето тогава беше било все едно политическо. той да го е правил с подействие, нали, на любимите за него спиртни напитки, но как да... Макар, че той също е с такъв произход, но той себе си не се е записал. Това е цяла политика македонизиране на Пиринска Македония. Ама ние си го знаеме това. И по-нормалните, по-умните и по-осведомените хора в Република Северна Македония също го знаят. Но някой от шовинизъм го казва, а друг си е просто продукт на тази пропагандна обстановка там, която е от десетилетия. Ние знаем, че не е верно, че това преброяване не е верно, ама те не знаят и постоянно ни го натъкват. И сега на вас, която сте оттам, жена ми, която е оттам, сега те им казват, че вие сте някакви асимилирани изроди. Ако се чувствате българки. Нали? Може би не всеки казва асимилиран изрод, но начина как представят тази тема и как я тълкуват, то де-факто ви го казват с други думи същото. Или ако казват, може би сега няма 300 000 с такова самосъзнание в България, в Пиринска Македония, но ако няма, ако са по-малко, а пак преувеличават много повече бройката, отколкото е реална, казват, това е резултат от асимилация. И сега, има ли тук пространство за диалог? Дали ние чувстваме, че някога и от българска страна подобни послания се нещата пускат? вече са такива, каквито са. Не знам дали биха могли да се променят, колкото и да си говорим. Какво правим от тук нататък? Какво? Ще чакаме пак някаква трагедия, за да покажем човещината си, че сме братя, че сме Вие ме питахте за протестите в Македония. Сега, вчера в Скопие не беше малка бройката на протестиращите и доколкото видях, повечето млади хора. Сега, ужасна трагедия. На всеки му се мисли основно да оцелеят тези, които са в болниците сега. Имаше смели послания, аз гледах. Не мога да направя преценка доколкото това е представителна извадка на обществото. Или дори на една категория, на една възрастова категория хора. Там много граждани имат поне един член, който на някаква държавна работа е. Значи, на когото доходите му зависят от правителството. До много по-голяма степен е това, отколкото е в България, например. Това щях да ви попитам. Хората, които излизат на протест сега, добиват сила поради гнева, който се изблика от тях. Ще има ли санкции след това? Ще бъдат ли преследвани? Опасно ли е за тях? Вече е опасно, за съжаление. Вече има заплахи. Вече има заплахи. Да, дори ако кажеш има грешка в първите ходове с арестите, че това може
да изиграе лоша шега в бъдеще, тези хора, които предупреждават за това, получават смъртни заплахи. Кой ги заплашва? Как? Троловете на партията на власт. Докато бяха на власт от 2006 до 2017, същите методи ползваха. Значи това, което се случва в Сърбия, абсурд да се случи в Македония. Вижте какво става. Ами за съжаление е абсурд, защото има две огромни разлики. В Сърбия тази власт е от 13 години. И също непосредствен повод беше тази трагедията в Нови Сад. Да. Ама там вече, като се говори за корупция и за зле завършена работа, за козирката, нали? Там вече те не могат да се оправдават с властта, която е била до пролета 2012, докато тук може. И друго, в Сърбия, поне в няколкото по-големи градове, особено в Белград, все още има останки на тази ранена, на това ранено гражданско общество. Сега, да си говорим откровено, и Социалистическа република Македония, наистина, истината трябва да се каже, си беше провинция и в Югославия, интелектуална и всякаква, и духовна. За съжаление, времето ни изтече. Разговор е изключително вълнуващ, разбира се, не само поради трагедията, и поради бъдещето, което е добре да очертаем между нашите две държави, защото виждате какъв е света и какво се случва. За малко сме на този свят. Нека да живеем добре. Да, за това трябва да бъдем внимателни. Посланията, които се изпращат и от медиите, са много важни. Благодаря ви. Надявам се, че сме го направили заедно с вас. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Останете с програмата на България 24.